В едно гнездо под тиха пролетна вечер лежало яйце. Малка птица растяла вътре. Сигурно й било топло, спокойно, безопасно, но в един момент мястото станало тясно, тъмно, задушно. Птичето се изплашило. Какво става? Защо боли? Вътрешният му свят се пропуквал. Било му тежко, само. Не знаело какво има отвън, но нещо вътре в него запулсирало. Един ритъм, един порив. И с последни сили започнало да кълве черупката. Кълвало, докато не се появила първата пукнатина, после още една и внезапно светлина. Светът не бил страшен, бил широк, пълен с въздух и небе, а онова, което птичето наричало край на света, било просто началото. Понякога Бог не те наказва, когато светът ти се пропуква. Понякога просто ти казвам: време е да излезеш, време е да литнеш, а ти още ли чакаш светът ти да се пропука, за да полетиш?